Викам, ти на стрима с такива песни ли стримваш? Аз ли да? А? Да, аз с песен не я пускам аз. Ми, кой ще съм това песен? А, какво? Това не съм аз, нека се чуй. Аз питам зерна песен, бе. Прием, чето стримваш, го изложиш, бе. Няма нищо. Ако не се чуваше ужасно, ако беше на бота, нямаше да тръгне от това. Ако не се чуваше ужасно, ако беше на бота, нямаше да тръгне. А, така е по-добре. Пращам ви линк. Добре. Дечка, извинявай, че те мютна, брат, тънмют. Или пиши ми някъде тънмютна. С преписната, обаче не мога просто. Ужасно. Дай му. Дай му. Давай. Що се разиграеш? Дай му. Точни мод. Брат, спри. Ужасно е. Не знам. Какво не разбра майна? Само дето пак те мютнаха, ако искаш съм мютни, ако се занимава. Ма не бе човек, ужасно се чува, смисъл... То разбирам да е, нали, с качество от тубата, айде и дела, ама... То като е с качество... Ай, посадки с качество от тубата. Доволен ли си? Аз съм си го мютнал бота там, в принцип, на майта. Ако е то, който ти добавил да е там. Аяната ли това беше там? Шарк, ела, лига, бе. Той те чува, в принцип. Не, тука. Па не ни сървъра, бе. О, не, Let's go! Let's go! Трябваш да пуснеш бяла тико беше на Азис. Подай ми ние бялата ризрика. Гледам хвилица. Я някой да ми каже, защото някой ма бил, някой да ми каже дали се чувам. Я, Дешка, гледай го малко ти, че аз... Не, интернетът ми е леш труп, умирам. Да, на мен компа не ми е от... На мен компа ми е малко кофти, защото... Цяло такива... Съм отворил файта и бъдя... Аз в момента слушам чао от мотора, брат, сей. Аз... Защото... Кантарката е против от това песен за българен крема. Коя песен? Но то не Мотори са уникални, ама... Уникален. Добре, чувам се, а?
Аз съм спуснал телефона да мога да се гледам. Нещо ако стане. Опа! Как съм? Чао. Абе, Дешо, отде, като играх в мафиото ролплей, брат. Дойде един пиш при мене на коката там, където се фарми кока. И такък ми вика... И ми вика... Вика, братле... Не там, заговорих с нещо, ми вика... Видиш един еди къв си там, еди как си облечен, вика, казва с теб. Много ми вика да трябва да бягаш от него. Единствения, който имал някакви такива бомби в сървъра, някакви ремонт. Бил доста бъфнат и не знам си какво. Вика, бяга от него. Там ги е наплашил да има идеята да е. Не знам, аз ще слушам музика от това. До 2.70 имам 100 милиона, брат. А? До 2.70 имам 100 милиона. До 2.70? 2.70, брат. И откъде ги ми, откъде разбрах, че имаш 100 милиона? Общината. Брат, нали се, че трябва да изреждаш стока, бе? Да. Еми, тя това... Това смисъл. Ами тя ще към 15-ка. Как 15-ка, бе? Е, тя ако ти вадиш 150к, толкова трябва ти 40к, бе. Тебата боли голата нещо. Мене на Мега Молан беше 24к, бе, кога ми беше 80к. Повече е двойно, седиш там. Ти седиш се, тихо малко мерят. Няма, няма, сега ще кажем на импакта да ти го направя. Аз ще му кажа. Окей, да се има дото ми. О, не чуя, брат. Няма бе, това е дискриминация. Кой е бе? Няма как, няма как на президента общината да взима супер много пари и да дават супер малко пари. Нашите бизнеси да взимат малко и да дават много. Бива. Не става. Абе няма бе, шматка, как ще имам толкова малко такова бе? А? Пък сеща, ти не си дал абсолютно нищо, брат, за това да там направят. Абе, бавняр, я си тако е там... Нарпи си има занимай. Какво? Само за това, че си връзкар с кантара, за това да... Това е никакво лечение. Мимо, брат. Защото ако не беше връзкар с кантара, сега не ще си призем. Ти няма си призем, бе. Ема аз ще си президент на другия сервер, те че там... Да, ще си президент и там, и там ще вкарам джеба 15 минути и поди сега. Не, ще тъба. Между другото, я ще имам много клип, я ще имам много клип, да знаеш. Я ще имам много клип. Е, какво? Е, не знаеш, че ако има много клип, че брат, това е Power Game. А, какво ти ще тебе? И да има много клипът и да ма гледат и... Ако ма гледате как играя, съм корумпиран, примерно за чар, като ще фанадиш за него. Първо, че това е метагейм, второ, че е пауъргейм. Не е метагейм, защото... Това не напаче метагейм, защото при нас ще е информация от играта. Не, извън играта в играта, реално. Ти знаеш нещо, което му знаеш в играта. Еми, ти знаеш, че съм един вид, ти знаеш, че съм корумпиран. Еми, да. А, без да си... Еми, аз съм го видел в играта, човек. Ама аз съм го видел в играта. Да, ама трябва да го видиш с играта, като таковаш. Като ма следиш примерно, не да си ходиш невидимка. Ма не, малите невидимка, брат. Истина в мен и аз не мога да видим кой къде е. Софа. Ако някой ми ги прати номера, просто телефон. Не игра, слушай. Еми, брат, не се ще полица, идеята му е да не е корумпиран, брат. Смисъл? Да, да. Мога съм си корумпиран полицай. Ама, това е пърен Power Game, ако ме следите. И да, малко това по сега направи, но си много вяли. Много клипа, много клипа. Твоите полицаи примат. Нали знаеш, че брат, ти от си, ти като си нов полицаи, мая трябва да... Трябва да следят малко повече да видят какво правиш, брат. Чуд, ти следиш се, че... И това е Power Game.
Ако ме следва с коли съм съгласен. Човек, мен това нещо просто къде ми е тъска. Ако ме следва с коли съм съгласен. Ако ме пара гема ще се стоп пипсът. Не, да ме кажа ти къде си ми по-брат, там просто е. Ма брат, ти какво смеш, че тук не ги спектейтват ли, бе? В този сервер се спектейтва, също насякъде го много клипват. Ама брат, много клипа е задължително. Да, ама много клипа, ама много клипа, ай с кога използват. Ако бал гена до сокта да са постите да продължат, те това е за това, че имам много клипа какво в край. Ако вече вият, че си порад, какви няма да... Няма да подат сега от им нищо, брат. Ще трябва ми веха, ама много клипа ти рано ще гледат тя с кого пара с самите престъпници, не... Не, примерно... Така, какво правиш с престъпниците, ама смисъл... Това е, се крича в моята колада, да потребявам с него. Как мога ги разбират? Защото ти трябва да знаеш. Той ти като знаеш... Келфе. Това се едно, брат, приемаш... Приемаш като така се едно някой те наблюдава отдалеч човек. То е същата работа. Майко... Да кажем, слагам ти едно устройство, то те следи и те гледа. Давай, гледам. Слагам ти една малка камера на... на това, на значката. И те да гледа от там по камерите, да наблюдава и... Я гледа в фила. Като напишеш с ми маха камерата и какво ще слай? И не мога да я махнеш, защото ти не знаеш. И тя мога да е навсякъде тази камера. Аз няма ти казвам, че съм ти сложил камера. Това че първо не е измислен такава камера в Fera Light, че да е толкова малка, да не закрепи да очаква. Аз това ще мога. Камери ведеш ме. Нали когато... Ако много клипът ти без причина, и ако много клипът ти когато... Когато аз стоя с коронавирус не правя нещо, чак, просто това са го и запомни. Ми не брат, това съм произвел уволнение и лард, сеща се. Казах. Защото ти като полицай нямаш право да си корумпиран. Брат, кому правиш като това в правилата? За корумпираните полицай се уволняват. Защо сега го напиша в правилата? Аз го добавиш брат, има много клипа, ти има файни народ, защото ще бъде си. Ще задушка какво? Аз ще им кажа, че ще си корумпиран. Да, ми брат, ти ще решава дали да го използвам. Не, брат, използвам без тя. Да, да, кажем. Сигурно ли се чуя играта? Ще сте много, ама много сме, беше някакво много клипа ти без тече. Ако брат ти няма да знаеш, че са много клипа, но спокойно. Не се притесняй за това, няма да разбереш. Аз какво, боле му хора, много клипа ти има кръсна. А, работа ме, дали ще има много клипа, те няма много клипа. Ако искате има нов клип, пейте. Това не дей го добра, като правиш, още да грешиш. Еми, дешка, мен тук не ми харесват корумпираните полици. Цай, брат, защото... И какво трябва да си правиш кефа на теб, така ли? Ми да. Нещо не е човек. Ето няма да е само на мен, срещ се, брат. А, ти е бъгнат, брат. То ще е супер много. Брат, единствено, който ще има кеф от това е Шаркито и той, даже Иванко не е много кеф. Смешници. Смешници ли сме? Брат, не ме интересува какво сме, какво не сме. Смешници сте, брат. Значи ти си полицай, ти нямаш... Значи ти когато си на смяна, когато си на служба, нямаш право. А в Fera Way има закон, който гласи, че няма право да си на полицай. Дешка, ти не беше ли такова президент, бе? Не, аз говорим с друг сервер. Брат, Fera Way като видят, че има коронавиран полицай, го затварят затвора, седеш са. Да, въпросът е, че в Fera Way няма как някой да ме много клюти, какво... Ако ме следи с кола, тогава съм съгласен, но ако ме много питат ти без причина, има смутия брат, и да кажем стане за хора, че сега ми говорил така! Не е мой проблем. Ай бъх ти вече! Ара, здрасте ли? Говори! Аре, спри са малко! Ми, слушай, мръх, аз те разбрах, ме искаме ти да ме слушаш малко се. Жена. Не единствения начин да те видят с това да те следят пряко. Винаги могат да те подслушват, винаги могат да те наблюдават от някъде. В смисъл могат да ти следят GPS-а, знаеш ли? Да, с тем GPS-а. Това че не мини. Ще сложим в какво. Сега кога ще има GPS-а? А, си го махам. Ти няма да знаеш къде е, за да си го махнеш.
Не, ще напиш, ще напиш, ще си има хай GPS и това. Ще ти бъсваме на хапитва. Ще скрин шот, ще скрин шот, ще скрин шот, ще скрин шот, точно това, че ще скрин шот. Ми да бе, аз мога, аз мога съм служил в хай GPS. Хай GPS. Аз мога съм служил в хай GPS. И тогава ще се забавлявам колко смешни ми сте. Аз мога съм ти сложи обрат някакъв GPS с супер странното име. Докато не му напишеш име, то не мога да го махнеш, седеш се. Единия ще бъде дешът слабак. Ма не бе човек, смисъл, брат Ирла, така става най-такова се хаща такова личингета, като се послушват брат. На ролплей или просто след с някаква глава, нормално ти Ирла е там хора, които след полицайите или просто не дей ти пред тук, защото това е Power Gaming? Брат, Power Gaming ще бъде, когато наистина знаеш за какво говориш и когато не... Когато много клипваш. Не могат да те наоклипват, но както ти казах, мога да те наблюдават и отдалече. Деца викат, те могат да инжектират GPS под кожно, бе, идиот. Да, под кожно, хора ми, аз заснимам. Аз се потребнавам, бе. Не си, нали да говорим за полицай, ама тия там по-големите организации, като ФБР. И като ти. Ми имат такива чипове. За тях знам. Защото там си... Те бъде ти какво правя? През първата седмица като къде? Някакво просто чиплат ми да гледа какво правя, брат. И да патрулира с мен няколко там часа. Брат, няма смисъл някой си губи времето за това, че смисъл... Да, има някой да просто да има много клипа и аз не знам. Така ли? Не, той просто ще те такова смисъл. Просто ще те гледа от време на време, когато... Или ако някой нещо се оплаче от тебе, или ако... Не те виждат какво правиш им предвид, ако не обикаляш изграда нещо такова. Защото всеки си има тогава. Ако някой ма много клипне, брат, да си имам... Това е Power Game, това е чист Power Game. Къде някой не е Power Gaming. Ми да, Power Gaming е. И какво ще ми кажа, че ще летиш някакъв самолет на другата фира и ще го следиш какво? Или с вертолет. Както ти кажа... Мирала с... Брат, толкова много методи има да се подслушват хора и така нататък. То не е единствения вариант да го ноуклипваш, имам преди в Real Life ти говоря. Тук в GTA няма как, ама да. И ноуклипа е в играта, това е нещо, което админите имат. Така че... Което ако го спълните Power Game? Един смисъл не е Power Game. Power Game е. Не е Power Game, братле. Power Game е. Брат, няма значение... Той е виж команда, защо виж командата я водят до Power Game, обясни ми. А що използват? Ако е Power Game, за кое използват тогава? Полицайите използват, дай обясни ми. Защо полицайите имат виж команда? Защото не е Power Gaming, защото полицая първо мога да е обучен, значи оправя колата. Що примерно механика мога да оправя колата. Админ е обучен да лети като с матия невидимка, така ли? Ми да. Обучен да лети с матия невидимка. Админ е обучен да се залепи за тебе и да не го виждаш. Просто се крие супер брутално и се залепва за тебе. Да, бе, на колата, на колата не види. Това са му уменията на този човек, на админа и на другите, които ще имаме ноуклип също. Да, бе, уменията на ноуклип, де, бе, Power Game Party, де, бе. Оф, брат, не знам, ако искаш играй, искаш не да играй. Даже по-добре мен, ако питаш изобщо не да играй в този сервер, ако така ще ми говориш постоянно. Аз ще те ноуклипвам, всички ще те ноуклипват в началото, после пак ще те ноуклипват, защото все пак като те видят, че кула, не си коробирани. Това файн ти ще са коробирани, но там там обвините и малуарните, това няма как да е за лор, не си чорпая в игра, както е. Това не е звано комисично от мен, ако обвините и заобщо от полицията врат, ще отива в шарито мафията и всички полицаи, админи и модератори ще ги помогат в промовен сервер, честно. Ако не те баннем, защото не се че това води до бан по някакво. Искаш да ми кажеш, че корумпираното ще ги води до бан. Не бе, не бе, това да подводиш полицаите, в смисъл да се държиш на лъжите. То на тях и така нататък. А, да, ще подводиш, че ще ги убивам. Еми да, убиваш ли полицай до там си. Ако го убиваш без причина. А къде го пиш? Правилата? Ало, какво стана на сервера?
Кое е правило? Дръжка, ти не гледаш бъдещето. Е, сега ще го напиша. Е, сега ще го напиша, да. Напиши го. Ай, три слова правило искам да е запълнен ардиен на полицата без причина. Кажи. Е, да, ама не се че ако полицай ти дигне оръжие. Ако полицай ти дигне оръжие. Ако полицай дигне оръжие някой друг от моята мафия, аз мога дигна, не е ушел да не се чува мен. И ако примерно това човек, който е справил да почне на двама човека махта. Ама смисъл, говорите. Че няма след да слушам изобщо нищо. Разбрах кой ще другат. Много такова, беше ми много бързо човек. Не, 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 то това ме е пределно ясно за много, значи аз да не би да не съм писал. Еми, я ме напиши какво ти е правил тогава. Ти е пределно ясно. Чакай малко, ето това е ясно, че когато примерно те трима човека, полицайите са двама, като им дигнеш оръжията, трябва да се махнат. То с обичан питки ни беше от нашата мафия. Не, вече напиши правил, което да го гласи, не можете да насочите оръжие на повече от трима човека. Максимум да насочите на двама. Напиши, можете да насочите оръжие на максимум двама човека. Не бе, не бе, не бе, как бе, ти ако сте примерно, ако вие сте 5 човека, има 4 човека, вие може да им насочите оръжие, защото сте повече. Ти какво искаш? Е, що да е Rambo behavior? Ами, защото ако не сочат първи, няма как да... Да. Кое? Ако те са не сочили първи на нас, и ако ние сме повече, примерно ако сме как 4 на 5, ние нямам право да насочим тях, защото са логиката Rambo behavior. Не, брат. Не, не. Да. Брат, след като са с един повече, този един човек, смисъл, примерно, дори те да тръгнат с един човек повече, среща? С един човек по-малко, тия, които са 4, имате, трябва да свалят оръжието. Винаги тия, които са повече, имат привилегии. Не, да, при ролбейс, да си те. Слушай, ми кажеш, че вие, ако ти двама аз насочи оръжие, ако аз насочи оръжие, например, от теб шахи първи пистолет, и кога ще ми дигнете, така? Ще сваляш който? Не, аз по това лойко веднага обвям. Еми, ако убиеш вече, това си е следствие на роблей ситуация, ама смисъл, зависи брат, много зависи, защото сеща майна ти, ако да кажем, ние слезнем и нали смисъл, дигнем си ръцете едно друго, и ако ти не убиеш майна, бам, ако нали, защото това си е супер фен на роблей ситуация. Някой сървър има ли от вас? Това да е уарнен. Това да е уарнен, моля бам. Не, не, защото няма лойка. Е, 24 часа обама, аз няма обама пер. Или 12 часа, не. Няма смисъл, това са води за ларн. Брат, ларновете никой не ги гледа, смисъл... Да, 24 часа от има. А? 3 ларн са ти 24 часа. Как 24 часа? Еми, ларнеш ли 3 пъти един човек, независимо кой от мин, го бамаш за 24 часа? Да бе, ама смисъл да я знам човек. Но не, тук като планеш... Ма нали уж искаш да си по... такъв бе? По... да не си толкова строг като тя. Като от Карема. Е да, ама трябва да имат някакво уважение хората се пак не може. Но ти кажеш много вършиш друго бе. Смисъл, я сега съм от нас съвсем различно нещо. Кажи някакво фелни ролплея, ще им казва си го изиграват много. И ще говоря. Така казваш. Еми... Да, ако ми се занимава да спя при тях и да го такова, ще си го изиграват. Да, а сега ми викаш, да. Ми добре, но сега ми викаш, ако някакво фелни ролплея, го бама за 20 часа. Абе брат, не знам, оправите се. Не, ти трябва да се оправиш място. Аз ще оправя, за мен не са притесне. Ама аз за теб се признавам, че ме говориш, но по един друг ден говориш друго. Ема спокоя, ще ги опъркнем ти радни съпроси. Ето аз съм спокоен, слушай, аз съм спокоен, аз ти говоря за теб, бе. Буквално бях забравил, че бях казал нещо. Е, не затвай. Това за гамче, че да пътнем, няма никакви... Шарк ти ли си? Не, шарк, Джордж Бойс. Нищо е, човек. Сега влизам да видим какво ще става. Вари ли сървъра сега това?
Върви, върви, супер е. Мога в късно да гати, във вашия сървър и гати? Да, в крема сме. А, в крема ли е? То в момента има 14 човек, то пак няма да върви на... То още не мисля. Те 22 ми се бива. Ми има 9 при мен, да ти кажа. Имам това 14 човек. А, че имате основно малко хора, да? Еми, явно не играе. А, да, то верно, че от 9 някой не ме виждаш. Ама за мен някой може ли да не ме виждат? Някой разнася ли в момента? Не, че нещо, ама вече е хрупта, ама аз сме към 10 човека. Това е голосирамато, че не вече. Виж, колко сте. Аз още не съм починал да си набирам хора. Аз ще ми играя за тарахто първи 2-3 седми, ще ми играя към пелон чинге. Да, първите 3, защото ще му седят. Не. Чакай малко, ти като къде... Като кадетка цяло нямаш право да му играеш по напирано чинги. Защо нямаш права, ти имаш права само да спираш. Имаш права само да спираш хора за това, че са минали на черта. Това не е верно, брат. Е, това ще го трябва да го обсъда с другите в сервера, ама мисля да го направим така. Кадетите, примерно, тъй като все пак ще са на тестов период, защото то кадета реално е тестов. Аз съм полиция вече. Аз не съм кадет, аз съм полиция. Ебе, ти като всички почват като кадети, бе, ти лут ли си, няма как да почнеш като полицай. Еми, кадета ти е... Бат, знае, кварталната батът е тест кадет, аз съм полис. Което означава, че почваме и като кадета, не тестов кадет. Мисля, няма да са при мен. Сещат? Слуша, аз по това разбирам тестов кадет. Да го наблюдаваш, какво прави. Аз съм полиция, реално, перфлан, че като полиция не трябва да са при мен 24-7. А при тестовите кадети трябва да патрулират някакви по-висши състави. Аз това разбирам под тест, къде ти поли, смисъл. Или те не са изразили както трябва да са тези две роли, или аз не го разбирам. Какво ме да привид? Знам ти как го разбираш, ама аз го разбирам това начин. Ма да съм къде, Димо, да ли знаеш, че просто не знам, аз към къде какво спирам. Аз мога да спирам реално бандитите, брат. Не само дете съм нали червено спирам, ще разкорост. Буквално аз мога патрулирам... Това ще ти е твоята работа, докато знам, братле. Смисъл, твоята работа ще е да кампиш някъде или да обикаляш да патрулираш като кадет, че откъде ти това правят, нали смисъл? Говори ти, човек, ако примерно почнем да правим някаква банка, ако почнем примерно да правим някаква банка или нещо такова, ти нямаш право май да идваш доколко... Имаш право да идваш, но ако не е такова. Ако няма други полицаи не там, ако няма детективи и такива шкурите. Добре, но... детектива не мога да идва между другото, защото той няма униформа, няма вличка. А, да, верно. Е, да, да е смисъл, ако няма полицейски офицери и тия по-големите кадета. Искам да ти кажа относно, примерно, кадета, брат. Примерно, казвам ти в момента, например, шарките подавам на някакви кокаини. След като му предадем и пуска един сигнал на мене, отиваме да го заобявам. Това е реално... Да, знам, това е реално... Това му отраз където. В смисъл аз мога да приема самия сигнал. Чехо? Еми да, брат, те като ти дигнат оръжие, уния, в смисъл то, който е там, като види като ти дигне оръжие, още преди е слезнал от колата, майна. Е, нали се ще чета? Такова, аз ще му завържа белезниците, аз ще му слоя белезници, защото да е по-сигурно, защото имам такова. Това ще го добавя като правило, нямаш право да слагаш белезници на някой при проверка на... Ма не, аз ако имам сигнал, брат, ще е разпусцена, ако ти не съм по-сигурен, ще му слоя белезници, нали се ще? Деш, преди да го инспектнеш, нямаш право белезници, човек. Мисли малко логично, бе. Аз ако имам сигнал за разпространение на наркотици или притежание на наркотици... Добре, там аз ако примерно... Добре, айде. Аз пускам сигнал, че у вас ви... Какво идват, съвързват ви белезниците и тогава проверяват ли? Какво? Или просто ще ми някаква проверка? Ще ви направят проверка? Ма за кой го говориш? Че... Това аз. Говорят и у вас, примерно, аз се обаждам на полицайите в Англия, е в еди коя си къща, еди кои си хора продават наркотици, брат. Те, нали смисъл, цялата чая разтърбушат, няма да видят наркотици и си тръгнат. Никой няма да... Да, въпросът ще е, че, примерно, ако може се ръва някой от един оръжие, а там всеки първи... Не, зависи, зависи. Тъмато оръжие. Те по-големите мафиоти дигат оръжие, човек и се стрелят и имат престрелки. А по-големите? И са много готини. И са много готини. Ама по-големите? Не, аз съм, ако имам сигнал, брат, да е по-сигурно, трябва да го къфни, смисъл.
Чакай, сега ще го напиши като правило и да се установи, че даден гражданин има нелегални вещества, не може да бъде задържан, не може да бъде завързан с полиция. Да, решил направих като правило. Но, много ясно, брат, ти от... Пак ще ти кажа, че си много смешен. Брат, това е тру! Това е едно като шаркито, отиде и какъв не е така някакъв полицай, само и само да го забере с нас. Ти майно отидеш като ешки и те нямат право. Не, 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 аз имам сигнал. Аз имам сигнал от Димов, че да разпространявам наркотици. Да, обаче... Този сигнал е описан на колата. Чакай, да, човека. Имам пълното право да го къвна, ако разбера кой е. Е, да, обаче сеща, че ти нямаш име на човека, защото ако му използваш това... никнейма, това са води Power Game, по принцип. Е, не, това ще се слабе. Е, не, бе, те не са представили. Те, примерно... Михуан, ще кажа, аз да се не е задължително. Е, ме, аз ще му кажа да се представя. Ако ще се представя, вече ще ми кажа само колата. Ето, не мога да донес някакъв NPC клава, върли. Супер си после. Какво, що? Какво? Не, аз пишу. Не, аз пишу. И то с вас не сяш ли? Добре? Не, а че забиваш, има на много. Хубаво да? Сережа. Какво ще напиши, че не мога да пия по чофам гражданици без да им причина, така ли? Еми... Аз съм причина. Без да си го инспект не убедеш, но не без причина. Без причина, напиши без причина, бе. Не, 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 ще напиши, ако бъде установено, че гражданин притежава на легални вещества, не може да бъде довързан с полицията. Това ще е едно смешно, знаеш то, защото първо, че няма кой гласи, че не може да се насочи оръжие на полицай в последния един час. Второ, че това го направиш, брат, в момента ще е супер смешно, защото полицайите са някакво супер нерки в този сервер. Не, брат, виж, виж. Не, брат, няма, да, брат. О, брат, не да играй. Тук има намерени да играй. За детективите, ти говори за детективите, не, не за кредитите. Еми да, аз съм детектив, Димов. Да си нека пиледете и си най-дърния сервер. Като съм детектив, не мога да таковам. Брат, не мога да патрулирам. Това не е роб, не е тук, не списа, това е роб, но е сервер, който се ще е мафия, разбираш, не мафиотски сервер, брат. Гледаш, има мафия, ама имат такива права, нали? Ама брат, крайма, виж кога ги добавите, преди, може би, 2-3 седмици. Преди това, какво пише, имаш уръжие на всеки и ти пука, брат. Помниш ли какво беше в крайма? Ама е, знаеш, в крайма е бил пусан. Сега ще в крайма да бил пусан, когато е бил нямало никакви хора. Кой си? Опа, ама не, не, то това няма значение. Не ме да уравам, че. Помниш ли в... Кой си? Ей, кой си ти ще правила? Аз ако имам сигнали, че аз повтрявам наркотици, еди. Кой си? Това си човек, еди, аз си хубав си укъпи и пиш ми. Добре, не, викат. При кой си се стрелям? Кой си? Добре, ще им държим ваниш. Добре, е добре, ще им държим ваниш. Добре, спрай кота. Ще го направиш. Да, аз ще направя, не спокоен, аз нищо ще имам едно. Се зад кота. Ако баниш, ще вярваш някакъв далцист, то... Камафа си, се зад кота, камафа си. Еми не бе, той ще ме извика. Само мафия, каза се облекал просто. Добре, давай си всичките работи на инвентара. Яко... А, и ти взимам всичката техника, не мога да се обаваш на никой. Представи си да викаш полицай. Да задържиш някой бърз, дори да има нелегални вещества. Е тогава вече ще... Давай всичко си даваш, защото гърме. Да бе, Димов, ама... Давай всичко, бе. Ти направиш правило, което да гласи, че не мога да слушаш оръжие на полицай без причина. Ти тръгваш да гърме, стой. Не, ти просто искаш да правиш хората си брат, какво си да стоп. Не е без причина, ти... Брат, нали се... Що ме така, аз не, аз не съм... И що ме направи тези карет? Ще спреш да мърдаш. Еми, не знам. И що ме направя тези карет? Не съм те направил, аз нямам права в Дискорда. Ти си, брат, ти си го направил, аз толкова. Не бе, не съм човек, нямам права в Дискорда, сериозно ти казвам. Е, нещо, преди малко бях, да, ти си полис. Е, не знам, къде е ти да си полис, пак ще пътна като къде е началото на сервера, брат. Ти няма да пътна като... Ако имаш право... Добре, ако смятиш, брат, че такива правила ще слагаш,
Като пуснем да се разговаря, искам да гледам много правилата. И ако гледам полезна с такива нервните, аз просто ще от тя... Да, ще ви сгада този, ама... Мафията, ама и всички ще ги побъркам. Тя гледаш да правиш полицайите някакви отръпки, брат. Ех, тук няма никакво намерение на това игра като полицай. Да питаме на работа, с колко полицая може да са гърде? Трима, нали? Ой, брат, нашко са... Ама, детективите не са борят. И те са борят, те са борят. Всичко, което е полицай, са борят. Тук са борят ли? Всичко, което е полицай, всичко, което е полицай, не са борят. Значи, кадетовете не са борят. И кадета са борят, кадета. Значи, сега може да са гърде. Да, нашко са набрат, един го спирам и му викам да слиза от колата. И той слиза и продължава да се вари. И викам, не мърдай, защото стрелям. Той почна да вари, стрелям го един път, падна и умря. Стрелям го втори път, падна, умря и се деспауна. Ах, идиот. Викай админ, викай админ. Някой иска ли да ходим да гърбим? Ами сега да си продавам работите и ще дадава. Аз съм горе и продавам на пасата. Владо, викай админ, брат, ако направят, какво му помишим? Ама ми, то вече мина време, брат, няма смисъл. Той се казва, аз го знам как се казва. Ама... Еми вики на админ, брат, то това е диспалване нарочно. И провала на роб, защото ти е реално шал си да го лутни. Фейл роб, лей се диспалване нарочно. Ама не знам да беше... Учета, да се... Колко дига горе-долу Nissan GTR? Значи, аз ще върна назад. Nissan GTR-а, колко дига горе-долу? Ще върна назад, той... Skyline е хубав, между другото. Много дрифти, май. Ба той май е левно. GTR-а дрифти много повече от Skyline. Ма той дрифти, той е скъп, е дете тези миля. А, да. Ама си говоря за Skyline. Който за 560 хиляди. Мен няма кефи нещо. В смисъл, може да е бърз, ама няма кефи. Знам, човек. Аз се продавам тук, спокойничко. Аре, бе, то шархи греш идва. Да му казвам, че аз съм полицай вече. Че е малко, що? Не, си полицай бе, дъвш. Защото супер нафнати. Шарки, тук ли си, бе? Супер нафнати, бе, майна. Шарки, тук ли си? Такива правилата за покачаеш. Шарки! Общо намутна, чачи го и кил. Шарки, бе. Авка, както е. Какво е Хаждимов? Викам, брат, си какви от сервера иска да са такива правилата, само ти мрънка, защото си полицай. Ми искай ти, бе, няма бъв, аз няма да полицай. Просто супер нарвите самите полицаи. Той няма са мясата. Пък искат такова. Искат ми ролплей, а пък полицаите са някакви супер нарвите майна и като им кажа, господине, моля ви се да убийте, ще ги чекна, ще разбират, че имат кука и ще им кажа, какво е ми тук, ще бъде тук и ще им кажа сама. Сега ще може да обрат, когато си изберем. Аз в края, как е малко е. Май ти мога дигаш два пъти в рамките на един час, нали го знаеш това? Опа, ето го. Добре, ама смисъл... А ти тук ще го направиш само за детективите това правил, което това просто... И без това аз не го правя, сам правя го с други хора, обсъждат се тия правила. Аз ако го правих сам, брат... Чак толкова, нали? Хуме ме сцета, вече аз казах, ако напиши такива правила, които полицаите да нямат никакви права, аз просто... Отивах на шарка като мафия и ще ги избия един по един. Има ли три чингета, които казват, че са тези кадети, просто... Като имат чингета, брат, трима и веднага, брат, просто отивам за шарка, като ще гърбим всеки един, който не е от нашата. Мамка, матос. Пиздеса. Не ме интересува полица ли е не е. Полица дай ще е едно по-лесно, като се замислиш. Да, обаче ще направя правило, че гражданите да могат да помагат на полицаите. Е така, по този начин ще ги пуснем.
Това вече е забранено. Прочете 23-то правило. Аз ще го изтрием, май-май. Какво? Кое е 23-то? Ето това е забранено. А, вигиле да... Ето, виж още една... Да, сега съм на сехара, бе. Аха. Че, сега забавим ще на където. Да, те пути сега за написи и направо да завърз граждани без да... Което означава днешнята е, когато е ти от тия да са да е мафия. И това е. 18-60. Дешо да се е бе в ГЗ. А? Дешо да се е бе в ГЗ. И да има в мова мила по лявото мадо. Те. Да се е бе. Лявото мадо, брат. Брат. Давай лявото мадо. Така че не мога да изтрия след това. Трябва и тигрят анкон. Това ще го пратя на светлото, тъй на това другия. На жижулката. Прашто неко, на кой скриш и ще бине, аз не съм по деца и вече ще ги върхам всичко, не ме интересува кой. Добре, то бери. Аз ме виждам роля в полис, е малко. Има роля в полис. Няма, хоро, ами поне аз не виждам. Както и да е, няма значение. Има ли право, което гласи да не мога да се повишат? Ова? Имаш право да отключиш само по един полицай. Така ли? Да. Перфект. Купи би милион на ден или муцка? Ще добавя право, че за полицай може да иска макса да предел. И как ще ми кажете, това е служил на рода, бе, шматка, я помисля. Хо-хо-хо? Това е служител на реда. Помисли малко. Служител на реда, ама ние нямаме толкова много такова човек. Ние нямаме много средства за полицията в началото на сервера. Имайте малко уважение и вие. Не, не, ич ми не е, брат. Добавиш какво право се слушай да се отнема. Да се отнема за полицай, от това ще е наистина вече ти трябва да си луд. Брат, в края не можеш да имаш повече от 200 000 за къпто и да си отвлекла. Даже вече нямаш право да обичаш по лице. Добре, не? Ще няма в България за 4 дни. Искам да говоря малко с Шарик, да ти кажа и това, което аз си казал, един какво ще му говориш на него. Ама, брат, и двамата искате и подсеките пъти. Защото той ще е на същото мнение, той ще е на същото мнение. Брат, те много хора са на същото мнение, спокойно. Не се притеснява. Не ме интересува това. Важно е моето мнение. Най-много да стане крама. Най-много да стане като крама. Ми пак да ни слуши аудиторията. Като му кажа да дай да направя бизнес и макаме с тъдоплата, брат. Вече ти ли ще ми връхаш. Като му кажа глава, ще ходиш от тяната и ще го е плава. Ти ли си единствената аудитория в този? Много хора за бизнеси, той само обеща. Бизнесите ще са готови, когато трябва да са готови. Ма не, обрежда ти говоря, не са само за това. Обрежда ти говоря, че като му казва, никой не слуша. Моята работа като стъп ще си я върша от до и. Обаче това е, че повечето хора ни харесваха правилата, като Дон Колеона. Крижа, никой не харесваше тия правила, брат, да не може да стига два пъти оръжие на полицай в рамките на един час. Това бе, да, супер, правила. И вие свикнахте с гледаното, брат, и се отделихте от другите там правила, които бяха. О, напред, така и ще стана най-голямата сервер, най-богата. Като добавиш такива момни права, които полицаите са някакви трепи. Кой шика да гърбим? Идеята е това да стимулираш полицаите, първо 10 полицаи, майна, контролират заедно. Да не мога ги бутни никой, защото трябва да си влязам в търгонала групировка. А и също ги направим да мога да се обират на 3 полицаи. Добре, по-добър, дай по... Бълни повече пари с хора. И още не съм ги повече. Не знам какво такова, да, обаче не съм. Аз вече не съм толкова полицай.
Защо не, сега ще си с тази ролен, накрая пуснати сервера, като ще разгледам правилата и тогава си ще. Те правилата чува вече. Аз сега го писам. Те правилата. Това правило, защото ако той не се навие за него, по-то, нали, за полицаите, където бяха са. Чай, не, той има още няколко хода. Но не, чакай малко, това за полицаите, даже аз като го писах на това на Ванко, и той вика, нали, то това не се ли подразбира, нали, че трябва да е така. И аз викам, нали, дешката иска да ги завръзва преди да ги проверя, защото викам... А, пием си. Но... Мене, той тук, край ма, брат, някакви полицаи идват до мене, дигат ми оръжие, аз дигам ръцете, брат, проверяват ме и... Тогава ма запарят. Не вярно, брат. Брат, всеки път така. Добре, и полицаи не ме е връзвал, без да ме провери. И обинчек, тогава ма завръзват. Ви казват, това колега, ви имате нелегални вещества, има завръзват. Брат, па ако някой ма завържи, викам админ, директно, директно ще го падна. А круци, как ще се завържи? Да, така. Добре, аз докато проверявам бе, сам в твой сервер. Брат, не знаеш, че ще ми дигни оръжие при сала, бе. Брат, то това е ролплей, защото иначе няма... Не, това е ролплей, че да съм го случил първи. Да, това са моите дивелни ролплей. Ако си го насочил при тогава, е че едно, ама ти да насочиш оръжие като полицай. По принцип полицай трябва да има някаква причина за да насочи оръжие. Не мога да насочваш е така на някакво. Ти ако имаш нещо нелегално... А не, за рутинна проверка няма да насочвам. Ако имам сигнали и ако... И ако видя, че някой продава, няма да насочвам мички. Виж сега, за сигнали, значи аз, когато продавах в кет, тогава ми насочиха оръжие, да, слезнаха два малко полицаи, мисля, че кантара беше дошъл, ми насочиха оръжие и да, отвориха, ама смисъл, окей, че се организираха така и дойдоха по плана. Ама, примерно ти, брат, ако си сам, и смисъл, да я знам, ти докато слезеш от колата, едно друго, той човек, ако е по-адекватен, тъй ще насочи оръжие, да жаляйте чак, ще каже, господин полицай, еди сега обратно в колата и бегам по маршиш. И ти трябва да се матнеш, нямаш едно. Да, но аз са флер. О, човек има в сервера. Девет човека в сервера. Колко? Девет. Ако не е на проверка, как девет? Девет, не им показва девет. Върно ли има девет човека? Да. В хом бутона пак се е бъгнал и половината хора са такива. Не играеш. Е, нека ще слеза. Долу, долите. Дясно пише онлайн за 9 човека. А колко полица има? Чай да си оставя парите, ще кажа днес. Ще кажа колко има. А, сега ще продавам клинко. Абе, имай предвид, че аз в моята мафия ще организирам абсолютно всички, които нали са... 4. Които знаят, че ти си полица и така нататък. 4 полица. Всички ти насочват оръжие още преди да стави. Аз продавам на друг дилъра, правда. Друг дилър съм ми продавал. Е, хуже им. Искаш с мене да едваш за клинко, като продавам на имсита. Аз няма съм полица, аз съм мафиот. Чай, къде искам да се продавам ръпта, да ставам парчи. Аз в купина. Вече бях дал 70 хиляди да си го направя и сега вече съм на 204 хиляди. Кой ви кажи? Имам да давам още колко. Малко ма заебават хиляди. Да малко се заебават хиляди. Кой влезе или излезе от... Що напреместих това? Това какво? Що напреместих? Не знам, насичаш ме. И ти насичаш. Давай интернет не се бах, бе. Гия ми ще на стрима, но ми бари. Как има 9 човека, има 30 човека, бе. Ама виж, че половината са такива. Виж, че почти всичките са... А, нали? Сега ми излиза, бе, човек. Ето, плеер 28 от 32, ма. Това преди да съм влезал. Долу в дясно. Не. В Айвен, а съм я в Айвен, преди да съм влезал. Аз съм в самата игра съм вътре. Долу в дясно ми покава онлайн 9 човека. Сега за холма и предборя тези дни си ми покава сам с имена. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ааа, значи долу не сте бъгнал. Да. Брат, въобще не направим като хората в сервера, супер много лаги.
И той на той самия си стрим си показва, на самия ми стрим също как лаги много. Кой ми трябваше уйти? Ще взема 50, последните 50 лиц. Аз по-късно ще влезе, накът няма толкова по... Какво, като няма толкова? Да мога да си продам CC-то. А, като няма точно по ця. Ммм. Аз като продавам, те не мога да спърна. Ма не бе, то за това за CC-то ти идват сигнали. Ти го знам, че да си сигнал. Що, аз имам 400 клиент и за това. Не, аз така продавам. Не, си купих от дева. Това е брат, някакъв нарежда купче рубик за 2 часа и 32 минути, ма от някакво голямо 17 на 17 и е оборот. Оле, оле. Какво е това голямо купче? Това че му ма гърбете ця. Дягай. Затова трябва да ходим да ни гърват. Аз съм сунтора, той склада, аз съм сунтора, той сунтора, аз ти ги. Смъртът той е с BMW 4.6. Смъртът дома на стрим. Не сте шел към бак, да че имам 20 гриди в мен. Ааа, той го няма. Много. Давай бе, е сега преди малко един развали ропе и чакам утре. Аз утре не мога да го докладвам малко, ако не знам името и IP-то. IP-то, не мога да го докладвам на админите. Утре чакам. Можеш. Защото разваля ропли. Убивам го и той автоматично се респалва. Вот. И му викам, аз па. Всичко му вземам, техниката, всичко, той продължава да се вари, два пъти го стрелям, ама го предупреждавам и той не е бава, вари се и гръмам и веднага се разпава. Задам му IQ 1765 нещо къде беше и се казва черепа. А то се обичам питки ни е ли от нашата мафия? Не. Какво? Не знам. Защото ги бях спрял. Ако ни от нашата, ще бъде гърве. Гърве, което файн. Да, тук има един обаче... Не ги знам кой беше. Не, май, тя обичам питки, не, бе. Но трябва да ги бях къде избява. Какво? Писате ми вика питка, бе. Не знам обаче нещо на фоката ми се бъгна и не е почвата. И ще ти продам малко, че някакво да правя мразима да разкървам. Не ми мръсна да... такова. Не ми мръсна да разнасам, защото ти бух малко по-бързо да разнасам аз. За това ще продам NPC-та. И ще имам 300 000 и мисля пак да пофарме и да ти я си направил, ще да почнем да продам пак. Защото бая пари скарах. Дарох 70... Ти като се научи да фармиш. Дарох 70 и колко хиляди да ги направя и... В момент съм на голяма печала. И на тъна ми няма пак да не трябва да зарега. Защо ти не насича... Кво? Много ми насича твои стрима. Кой стрим? Е, аз стримам. А, ядай ли? Со, как спиши? Това от YouTube че имам, ама много насича нещо, брат. Аз не го виждам на моят телефон. Чакай сега. Че е малко. Как се пишеш? Еми, той канал ми е много голям и заради това ще пратя. Нищо да, ще го намеря. Или прати линк, да. Направо ти пращам линк, ама чай, че не заби. Майка му скъпам. Остана е. Аха, направи се. Дискорд. Чай, ти вляза в профила и ти пращам. Трябва да се търсят приятели. Те е готово, намерих това. Готово, пратих ти май. Ти ви. Аха.
Че пресен, ви на GeForce Experience ли играеш? Не, просто е ползвам за стрима. Аха. Ти бе да слежиш от мотора ли можеш? Да, и бе да слежиш от мотора можеш, да. Аз не знам. Абе, не върви толкова зле. Место малко насича, да. Е, да, то... Чай, лайтна. Малко насича, бе съм вижда. Абе... i3, 8100, 1050, качи. 8 RAM. Трябва побараш малко настройките. Настройките за кое? На OBS, нали през OBS? Не, през GeForce Experience-ата там, но слово съм го на 1080p на 60 кадра, ти ще трябва го сега на 720. На мен не ми давате на HP. Да, ми само 720. Да, явно, и си на следващия стрим ще го правя. Значи, пускай на 720p на 60fps на отсетика. Аз стримвам така едно до... То повече не ти трябва. Ама мотора ще огасне. То не може да бъде. И виж през обия стримва ми па. Ако искаш може, аз ги виждам върло. Еми то до обия няма да ми се пия повече, то по обия са повече като повече натварваме. Не. Ти форт ли цъкаш? Не, обмана, аз не ти знаеш кога не съм ви цъкал в форт. Защото гледам някакви монтажи правиш. Едит. А, ти са много стари клипчета. Гледам още. Това седми сезон, да? Седми сезон, да. Последно май седми сезон беше клипан. А, тая игра. Най-лесната победа. Преди 6 месеца. Е, виж тук как че върви добре. Е, да, ти е защото стимул с GeForce Experience-ата. Защото ти нещо въобще не ми товари. Оля, брат, но насичаш, не знам. Добре, защото ти ми пусат. 4 грубо, брат, но насича. Чай малко. Ще такова. Ще затворя пак, ще даза. Я кажа нещо. За как е? Моя подоб. Оле, моя въртиш тая мишка, бе. Гледам така някакво клипче. Протава са да фотки. Как говориш 50 FPS? Какво? Да говоря 50 FPS? На Fortnite? На Fortnite, не знам. Там варих над 100 нещо. Но на клипчето е 50. На клипчето е 50 FPS. Отгоре там нито е рендимент. Да. Не, брат, аз тръбвам с 160 на мърда. Па ми е полза за компютъра от това. Някакви настрои, правил ли си? Барал ли си? Ами играх с стрещеника, и бях на... Не, бе, им предвид в настройките на видеокарта нещо, дали си? Не, нищо не съм бутал на своих на видеокарта. Не, да я знам, драйвър и новите грил ли си? Не. Ми, то това. Дръпни си най-новите драйвери, по-добре ще. Драйвери от къде? И от GeForce Experience. Ми, сега с малко мога ще видим. See me at the club tomorrow. I can just... You know it. Oh,
пак. Някакъв... Защо е от тюя? Някой пише над мене. Ти как става? Не знам. В самата GTA, брат. Някакъв пише защо колата ми се огасва само и съм искал. Защото някой... Не знам. Сигурно ми няма, защото да мисля, че да спре да съм искал. Майк, как не се чуя. Не знам защо ми описва 30 на компютъра долу, да стига описанието. Брат, пиши ми, че онлайн сме 4 човека. Долу. Винаги най-добрата музика. Това е Радио FM+. Ало, чуваш ма? Као, какво? За кой лев там? Не, защото... Викам ти пак ти има чуваш. Сега чуваш ма? Какво? Викам да не мога чуваш сега. Давай, аз преди да чувах просто. Гледай клип. Това кога това? Коя? А, бя. Това же ли бе? Да, със моите позвучи на моите. Ехе, как я кантариш на задни? Да, много кантариш. Не, аз спрашвам. Ово се накараме тук. Знам обаче някакъв път забъгва и ми пускат 200 колко гори. Опа, ще се пъква. Ще се бъгва това. Ало, чуваш ме? Да, чувам те, чувам те. Сега да чувам, защото преди малко... Та трябва да чуваш по-добре, нали? Да, да, по-добре да чуя. Да, ресетнах си войс и там настрой. И вот. Учите сейчас. Прозик си въпрос делам някакъв. Не, ти не... Искаш ли да дойдеш мен да продаваме клинкока? Ей, сега само да си продам работа. Ху, казах да добежи. Мога да ти дам там 20-30 на хода. Ако искаш. Аз не е много да дойда да паза, защото не се продава. Това не? Не е много да дойда да паза, ако дойде някакъв, ако дойде някакъв полиция. Да, ако дойде ченгета, насушиш първи оръжие, верно? Да, да. Ама се скри, ами ще правим някакъв да дойде скрит. Брат, значи ние ще ходим в това най-горе града до Санди. Чеш се? Това... А, да, горе, там, дето е... Да. Аз мисля сега спра стрима. Чот ми казаха? Мисля сега спра стрима и... Ти знаеш откъде трябва да стигат тези са драйвери за... Да, бе, или от сайта, или от GeForce Experience. Защото сега да ми покажеш, защото... Да ми да ще бъде по...
А, я пак да си влече нещо много. Че. Знаеш кога аз направо ще спра? Направо спирам ти. Стрима. Окей. Защото... Не знам, не товари обаче. Но ясно, че на товара. Е, не това, не ми...